Бата в петъка мина... Добре, добре! Много добре! Откраднахме 2-3 кръщни моми. Беше много як батъла, много се заболяхме, имаше много яка енергия и имаше някаква гордост така във въздуха в българското и беше супер, нямаше его. Това е най-якия батъл. Мъжът в другото село трябва да черпи, още не е почерпил с ракия. Мъжът там в тяхното село много я пазеше, обаче аз успях да я измъкна. Тук нашия мъж се изложи. Имахме ръце, имахме подскоци, той те смачка от всякъде, ради. Ако сложиш други съдии, на тях пък може да им допада пък нещо съвсем различно. Беше доста тъжно, изнесоха ме от тук. След това куцайки до личния ми лекар, след това на физиотерапевт и така. Днес съм много по-добре, реагирах много бързо, направо светкавично. В събота бях на доктор. Не ми е така, както беше след народните танци, след не можех изобщо да стъпя. Когато не може да се посветиш на нещото, което обичаш заради травма, тогава е най-болезнено. Йоу! Здравейте! Виждам, че сте готови. Тази седмица имаме Contemporary стил, битка. Какво мислите? Кефите ли се? Аз много. Да. Много ми е щастлива тази седмица, дълго очаквана. Сега ще поканя моят учител в този стил, Живко Желязков. Казвам се Живко Желязков и съм хореограф и артистичен директор на Derrida Dance Center. Derrida Dance Center е първият център за съвременен танц в София, който има обучителни програми в областта на съвременния танц. Също е място, на което се представят различни продукции от независимия сектор. Съвременният танц се ражда като необходимост да кажеш нещо, да споделиш нещо. Тоест, съвременният танц винаги има ясно послание. Нещо, което е изключително важно, е увереност и категоричност в това, което иска да кажете. Здравейте на всички. И да, първо е много важно, преди да започнем, да сме много наясно с това какво е съвременният танц. То е отворено изкуство, съвременно, няма правила, няма форми и това е най-интересното. Принципно съвременният танц е доста субективен. Вярвам, че сме изпълнени с чувства, които може да въплатим движението и че ще харесат това, което ще направим. За тази цел съм избрала Ана Митева. Здравейте, казвам се Ана Митева и съм съвременен танцор, хореограф и преподавател на свободна практика. Първия клас, в който влезнах, трябваше да легнем на земята и ни казаха да дишаме през главата и да издишаме през таза. Това беше нещо, което ме влюби в този стил, защото разбрах, че за този стил няма ограничения. Това, което искам да оставя на гладиаторите като завет, е да направят разликата между това движение и това движение.
Трябва да започнем бързо да работим. Така, няма време, но преди това, за да вникнете в същността на съвременния танц като философия и идея, искам да ви покажа някои неща, експерименти. Съвременният танц работи много с сетивността на танцора. Искаме това нещо да се случи. И както пясъка се спуска и се разсипва и е много подвижен, ето по този начин да е вашето усещане за сипване по земята. Другото супер важно нещо, ето тази водица. И свободата на водата е най-важното в този стил. Но като цяло ние ще заложим на много енергия. Няма да плуваме в пространството. Много се вълнувам за тази седмица. Вълнувам се повече от хип-хопа и от народните танци. А е това, което лумва ви, това, което ви трябва за импулс. В момента, в който някой се задвижи, наистина да бъде с страшно много енергия. С страшно много енергия. Това, което ще направим след малко е това движение искам да... така искам да може да се движите. Това, което му липсва на това перо, е амбиция. Амбицията много тежи, много натоварва, много пречи. Аз малко трудно разбирам понятието съвременен танц, защото и хип-хопа е съвременен танц. Хубавото в съвременния танц е, че не е просто танцуване. Ние не го разбираме като танц в неговата чиста форма, а той се ражда като необходимост да кажеш нещо и да изразиш нещо. Всъщност това е стила, който най-ми е в сърце. Аз предлагам вместо да се настроиме за това колко работа ни чака, да бъдем готови за едно голямо приключение. Танцово и да се пуснеме като едни, айде да кажем, гладиатори. И да ги смачкаме! Айде. Аз мисля, че успях да ги така сваля в началото. Искам да счупя клишето за съвременния танц като една форма от това предаване So You Think You Can Dance. Той е с комерциална цел. Търси само формата. Опитват се да ни обяснят, че не трябва да изразяваме определени емоции, не трябва какво не трябва да правим, какво трябва да правим. Аз самата не усещам по този начин танца. Аз разбирам, че тук има някакъв разрез с схващанията, които имаш специално ти. Не. Просто ми е интересно, защото аз съм чувала от различни хореографии, съм работила. Да, ще го говорим. Много добре. Аз приемам всяко мнение. Ще го говорим, да. С Живко искам да покажем, че в съвременния танц не бива да се вземаш да правиш нещо, ако нямаш идея. Трябва да имаш какво да кажеш. И това е много важно. Но ще изработим една не много лека хореография и поради леката травма на Мони искам да изградим цялата концепция около нея. Хрумна ми следното нещо. Мони ще представлява, за съжаление, малко негативния аспект на съвремието, на леко обременения съвременен млад човек, който е обременен от стереотипи, от това да бъде харесван, от това да има определена визия, към определено общество да спада. Така. И вие в случая, останалите четирима, вие сте тези нейни приклещващи неща. Първата репетиция беше доста провокативна. Аз исках първия ден просто да работим в различни посоки, за да разбера на всеки един от тях къде би могла да му бъде сила. Окей, мъчим го. Отпусни малко тялото и гледай само... Ей, това е. Когато разбрах, че ще танцуваме съвременно, бях много позитивно настроена, ама сега малко кръста. Така доста силово тръгваме на много високо ниво. Физически е много натоварващо. Усещам на няколко пъти, ако не падна както трябва, натъртвам се. Охузени лакти, колене. Тоест в момента, в който имаме контакт с пода, тежестта няма да отиде в посоката на приземяване надолу, а трябва да направим това.
Добре ли зависи? Самия стил е доста предразполагащ към травми. И пропуснахме да загреем качествено, хвърлихме се надълбоко и си оказа влияние. Да, сега се притеснявам за Ясмин. Съвременният танц и това не е лесна работа. Когато се пускаш на 100%, както направи Ясмин, буквално си защипала нерв, а това просто не искам да ви описвам как боли. Няма смисъл, ти така иначе нищо не можеш да направиш. Аз си предлагам да седна. Ние така или иначе експлоатираме тялото си ежедневно. Кой нормален човек се огъва, нали, като Ясмин или прави такива акробатични и сложни елементи? Не знам дали ще се възстановя с тази травма до петък. Това е главният стил, тъй че наистина очаквахме тя да бъде на 100%, но сега не съм много сигурен. Да, ще е трудно, ама ако е лесно, всеки ще го може. Така че това е последствието. Това е цената, може би. Трудно има. Много има трудно. Моя ментор, за мен това е лошо отношение като човек. Опитах се някак си да намеря комуникация с нея, нещо не става.